Добър ден от нас, треньорският състав на Национален спортен клуб Олимп. Днес заедно с моя колега, който е зад камерата, Николай Мов. Здравейте! Сме избрали за вас комплекс от 10 упражнения, които ще бъдат насочени към коремната мускулатура. Днес решихме малко да разнообразим тренировката за ядро, като се насочим основно на мускулите към корема. Избрали сме комплекс от 10 упражнения, които ще ги изпълняваме в режим 25 секунди работа и 20 секунди почивка. Първото упражнение ще бъде в тилен лек подигане на горна част. Като тук е важно да знаете, че вие трябва да изпълните поне 3 кръга от тази тренировка. В момента аз ще ви демонстрирам само един. Готови за работа. Включваме таймера. Готови. Започваме. Второто упражнение ще бъде отново в тимеме, като този път повдигаме долната част на тялото, краката. Опитваме се краката да не докосват пода, т.е. петите да спрат малко преди да докоснем пода, обтегнати колене, както и глезените. Готови? Започваме. Следващото упражнение, отново сме от тилен лек, но този път ще повдигаме трупа и ще го усукваме в едната и в другата посока. Това е упражнението. Готови. Упражнение номер 4. Отново сме в същата позиция от тилен лек и изпълняваме кръгове с долните крайници. Краката събрани един до друг, залепени и изпълняваме по този начин. Може да правим 3 кръга в едната посока и 3 в другата. Ръцете долу на пода за опора. Упражнение номер 5, в същата позиция, усуквания на лакът към коляно. Ръцете са на тила и от тук десен лакът към ляво коляно и обратното. Следващото упражнение, в същата позиция последователно повдигаме и пускаме долните крайници. Единия крак, другия повдигаме и пускаме надолу. Като тук пак се старайте, петите да не падат на пода.
Добре, упражнение номер 7 от тилен лек. С прави обтегнати ръце ще докосваме петите последователно. Към едната и към другата. Краката са сгънати в колената. Следващото упражнение в същата позиция изпълняваме ножица с долните крайници. Последователно единия на другия. Точно така. Упражнение номер 9 от тилен лек изпълняваме така наречените V-ups. Повдигаме ръце и крака, опитваме се те да са обтегнати и да ги събираме в най-горната точка над нашия таз. Последно 10-то упражнение от седеж в опора, повдигане на долни крайници. Аз ще го направя още 2-3 пъти, но след като спрем камерата, за да не пада батерията. Доста изтощителна тренировка. По принцип аз също правя упражнения за корем. Но всеки ден, както казахме в нашите видеа с Ники, тренирам абсолютно всеки ден, така че днеска правим корем, утре правим горна част, долна част и така нататък. Показах ви един рунд, вие трябва да направите 3 или 4. Като ако ви се стори, че тренировката ви е много трудна и тези 25 секунди са ви повече, намалете на 20 или увеличете малко почивката. Това беше тренировката за днес. Бъдете здрави и изпълнявайте тренировките правилно, както ние ви ги показваме. Чао, чао!